цената си дяда доста лесно Soldier. Та, с Scaling Health и този 300 Health Restraint of Gages може да си позволи Удир да не билдва Health, да билдва директни дефанзивни айтеми, защото, както знаем на Удир, дефанзивните айтеми са доста по-силни благодарение на постоянния спам на Bear Stance. Той винаги има Shield, който не се ефектира от Health, но се ефектира от Armor и MR. Да. Започва играта сега, да видим как ще се разпределят отборите. Дали ще има някакви капани пак първи левел, миналия път имаше доста интересен инвейт, за който си платиха благодарение на грешка от страна на Шен, но този път изглежда, че ще се опитам да направят капан всъщност. Уарднаха и двете стен. Това е доста умен капан, ако очаквате инвейт от страна на противника, защото вие ги виждате от по-далеч, благодарение на тези уардове и чакате в скрития храст. Все пак ще има късен инвейт и те развалиха капана си. Този капан може би ще да проработи, но те вече... Може да стане опасно, защото видяха ни тук. Да. Но продължават инвейда. Мисля, Янето ги видя. Мундо обаче не е тук. Мундо не е тук, за да ги... за да се бият 5-5 и най-вероятно ще си тръгнат просто. Да. Браун, може би ще вземе малко темиш тук, но няма да бъде нищо фатално. Ани, трябваше да вземе голда. Ани, моля те, трябваше да вземеш 8 голд. Нали 8 вече дава? Сега ще ти кажа. Дава 8 голд все още. Да. Не, защото нали даваше 5 преди. То вече имаме и бандит най-вероятно на зеланито. Да, допълнително демиш от атаките. Е, 625 рейндж, трябва да се близо. Не го ли на втахто рейндж? Не съм сигурен. Може да видим, разбира се. 575. Не, беше много небалансиран. От добрите стари времена. Ще видим тук стартна или сте му помогнат да направи гром. Същото нещо ще видим и долу. Браун ще танкне. Като че ли проблем не е толкова вече страшно, когато ботлейна не прави камп. Миналия път видяхме, че левел 2 не можаха да използват толкова. Не можаха да го абюзат, но пак е силно. Особено дълг като Джана и Лушен, ако бяха го изиграли правилно, щеше да бъде много по-силно за тях. Можеше много повече да абюзат. Да, имаха голям CS difference, но това не беше базирано на втори левел. Като цяло в момента имаме доста по... как да го наречем. Главната разлика, която случва с този сезон, за която не сме говорили, е джунгъл камповете. Всички джунгъл кампове дават по-малко експириенс на хора, които нямат джунгъл айтем. Самият джунгъл айтем гласи плюс 15 експириенс от всеки large monster, като другият джунгъл айтем, мачете, дава още 15, които стакват до 30 бонус експириенс. Това late game няма почти никакво значение, но early game е разликата между това дали ще дигнеш левел 2 или не. И ако сте забелязали, дори в професионалните игри, почти никакви топ лейнери вече не правят камп, въпреки че има телепорт. Разбира се, това се дължи и допълнително на факта, че телепорт беше нърфнат и има голям кулдаун вече дори това, да нахула. Това ще видим, Лиза, може би ще търси някакъв ганг, но трябва да се форсне даулито на Шен преди това. Взе да не го вижда, ето го е листок отстрани. Да, трябваше да форсне преди. Оцели макс тренинчка кул, но нямаше никакво значение. Да, нямаше как да... А между време на Удир фарми, това е едно от нещата, които Удир е един от най-бързите герои за фармане. Елис е герой, който не губи никаква кръв в джунглата, докато фарми, но не е толкова бърза преди да билдне, примерно, Руник Екос. Имайки преди, че Удир ще го билдне, най-вероятно ще бъде значително по-бърз. Но виждаме и система на Удир също не е малко, с този Turtle Stance. Виждам, само един мисля, че от чарджовете на Коши, като си е ползвал. Чук, що ползва история. Да. Но все пак е на фул кръв. Е изчистил цялата гора без вълците. Той изцяло зависи от изборът на руни. Например, с билда, който показах за 50% за Max Attack Speed на Квинтове и на червени руни, е значително по-лесно. Интересно, ток тук на Thunderlord се получи. И не разбрах, стана какво изяде... честно казвам. Ясно разбрах, честно казвам, затова казах, че е интересен, но... А то май беше на Ани Thunderlord и затова не го видях, защото Вейн удари двялото атаки и не е правил нищо друго. Но това е много, много демидж, като се замислиш. Особено този ботлейн, който е супер агресивен, ако успеете двамата. Ани стън с прок и Вейн трипл хит с прок, това са примерно 400 демидж във втори левел. Реално погледнато, и особено на 6-ти левел, когато има Тибърс, в този лен може да очакваме много екшън, защото стън от Ани, особено ако бъде фолнат от добър кандем на Вейна, много трудно да се избяга това с герой, като те стана. Въпреки че има скок. Ако спе мечката, само има някакъв шанс. Но знаем, че на Тристана не е трудно да скача меч. Топлейн, виждаме постоянно трейд, удари Грасп си Мундо, но надали ще е нещо много интересно. Удир ботъм ще бъде засечен от Уард, не очаквам доста точи нищо, но в същото време виждаме ганстоп. Ще рекламе върху Уарда, дали ще го спрат. Аз би го спрял, да, без друга, за да го дразня. А и най-малкото, което губи време. Ето топлейн ганка, успяват да отдадат кокун на Шена, той дашва, дали ще има флаш? Достатъчно е на време да флашне, но толкова много хелт загуби,
че най-вероятно могат да в момента да гадайнат. Те знаят, че Удир е ботъм и че Удир е гадайнат. А и виждаме Creepwave, който е тук. Огромен Creepwave, това... Дали ще дойде? Ето, Елис се пак заобикаля за този дайв. Много е важно как ще го изиграе сега тук, ще успее ли да таунтне човека, който танква кулата. Ако успее да таунтне човека, който танква кулата, може да вземе кил и да ги аутплейне. Защото Мундо е на много малко. Мундо е на много малко. Много се забави Елиза. Като че ли бяха леко нерешителни... Според мен не трябваше да заобикаля, просто да влезе с Creepwave директно, защото това заобикаляне костваше целия лейв. И междувременно видяхме Soul Kill Midlane, нека се върнем да видим какво се е случило. Интересно е, че... използва сега пистол за да фарми и най-вероятно този тайминг, какви сте го използва. Според мен да. Ако директно влиза Kill Ignite. Дори няма да... Всъщност флашнат последната секунда. Голяма грешка, голяма грешка за него. Междувременно бот лейн. Това вече не знам какво се случва. Браун аутоатаква Ани и Тристана скача на главата и хил тук, но Тристана ще успее да прокне бомбата си. Дали ще успее да убие ти Вейн е по-интересното. Би трябвало да избяга Вейн, има флаш, няма да се наложи да го ползва. No. Между време топ лейн видяхме бутън, опитват се да бутнат кулата, но ще се портне обратно и ще защити. Мид продължават да се бият, левел 6 физ, олин валдир и успява да го убие и него. Този физ. В момента започват да изпускат този физ. Тези два кила просто не трябваше да му ги дават. Особено втория. Много, много голяма грешка от страна на XTBX тук. Да видим дали обаче ботлейнър ще успее да каже нещо по въпроса. Ами Тристаната е герой, който може да направи разликата, но доста, доста преди трябва. Сноубол на твист може просто да й каже хай кю, бай. Така е това. Наистина ще има голяма трудност пред отбора на XTBX, но... Виждаме, заеде толкова претенци си ресурс на Hex Drinker. Знаем, че в момента Ghostblade е толкова силен на Zed като първи предмет. И за всички останали директори, които ползват Armor Pen. Да, като цяло да, но... Ако поне спре да дава килове на физ, даде един, но безсъмнено може и втори да видим скоро. Особено като се ради Ignite на физ и Ultimate, който ползва за да убие Удир. Тук трябва, според мен, сега да харасва. Има Advantage физ, виждаме Shin с два Дорана. Не трябва да става Zed-а. Единственият начин, по който Zed-а трябва да може да фарми е с Q-та и с ползване на сянка, като в момента. Но въобще не е агресивен физа. Дори шъбва, което... Странно решение. Може да ровне сега, но като цяло... Най-вероятно това е целта му и ако успее да... Той в момента най-вероятно ще се опита да играе за двора си. Bottom lane е единствения луч надежда в момента, поне за early game. Разбира се, играта... Ние казваме единствения луч надежда, но играта е 10900 на 10900, така че е своя център. Просто... Виждали сме какво прави силен физ. Ботлейна ромва тук, опитват се да видят дали физ не ромва към тях. Ако успеят двамата да го пресрещнат заедно, Браун е герой, който наистина е много досаден за всеки асасин, като започне да аутоатаква с тези големи атаки, които плащат всеки момент да те стъннат. Ако... Елис лейн генква ботъм? Ако Браун пусне ето докато лети рибата... Ще закачи рибата така един, ще тя удари първия герой. Да, но... Ще блокне ли демиджи? Не, първата атака блоква, ако нищо друго не го е докоснало, ще блокне. Да, това казвам, мята, рибата и... Сравнително сигурен съм, не на 100% сигурен, но мисля, че рибата се води, че ще го удари отпред. Да, макар ще го така продължа. Да, точно това. Дилема. Може би ще го видим тази игра също. Да. Има шанс да видим тук или сега ще убие Рифт Скътлър. Физ продължава да пушва мид, след няма нищо, което да направиш от него. С Булбъв може да си позволи дори да подскача, за да дочва демиджа. 8 секунди кулдаун, аз лично бих си скачал, като имам преди сянката на Zed е с 18 примерно. Удир, като гледам, май няма да даде Булбъв на Zed тук. Ами, да. Противно на стандартната логика, герои с енергия всъщност използват Булбъв доста добре. И когато си мидлейн, защото който иде имаш Булбъв, доста полезно е и ти да имаш Булбъв. Тук виждаме някакъв дайв опит за харас. Ами което... достатъчен демидж му направи и не получи никакъв в замяна, така че е окей трейда. А за да виждаме, че има само още една корабийка останала. Която сега ще бъде изядена наредно. Не, всъщност то ще яде предишната. Долу става генк, има телепорт от Мундо. Успяват да убият, Шен също е дошъл тук със суд. Ще убият и Мундо най-вероятно. Дабл кил за Тристана. Гонят и Вейн флаш аутва. Игнайтната е, няма да е достатъчно игнайта обаче. Като за 3 в 4 доста добре. Да, окей, за Тристана на 3 в 4. Физ идва, но вече е късно за него. И имат много добър виждан и беше забелязан физа. Тук обаче Удир трябва да внимава, защото може... Добре, успя да липне тук. За момент и гледаш едно, че няма да успее, но... Да. Всъщност и двата пъти, когато първо се кача на стика и вторият опит, може да
може да скочи. Даже, не знам дали все още го има, но имаше момент, в който може да скочиш горе и да паднеш долу. Да, да. Което е доста забавно винаги да се гледа, особено ако Физ го направи без диска и падне в целия противников отбор. Се опита ли тук да ги хване? Много хора са според мен за него. Другото, което е доста красиво е, когато го направиш умишлено и джукнеш някой. Видяхме го в LCS един път. Не съм сигурен кога да направим. Мисля, че мидлейдера на Копенхаген Wolves... Кой беше преди? Tower of Evil? Не беше той. Не, той не е бил на Копенхаген Wolves. Копенхаген Wolves толкова време не съм ги виждал като отбор, че направо нямам никаква идея. Сьорен, мисля, че го направи. Бейта, може да не е бил той всъщност. Някой го направи много красив джук. Видяхме обаче силата на Шен, когато се телепортира при Елай. Той носи меч със себе си и може веднага да прокне такава зона, в която докато сте посредател на някаква разгорещена битка, много е трудно да се фокусираш на факта, че има зона, която аутстаксите не работят. А това early game е голяма част от демиджа. Тук Thunder Lord, виждате колко бързо. Физ реално проква Thunder Lord само с WQ, за тези от вас, които не знаят, защото Q-то има в себе си хем демидж от Q-то, хем аутоатак компонента и W-та отделен source damage. Това са трите неща нужни, за да прокнат Thunder Lord. И Физ за сега... Мака не балансирам. Физ за сега доста показва доминантност мидлейн. Удир също така, аут левелва Елис, което очакваме да видим от Удир. И двата джунглера са 0-1-0. Мундо сега ще дойде тук, дали ще хванат, не мисля, че Елис мисля Какуна си и Удир просто ще се тръгне. Няма втори Какуна или за доджна и това. Дали ще не сега ще се обърне тук, мисна си своят даш. Тук обаче мисля, че мога да се бият Удир, по-силен от Елис в момента. Въпросът според мен е Физ. Физ факторът, че Зет не може да дойде, а Физ ще дойде рано или късно. И този файт според мен е лош за тях. Те трябва да си бият с Тристана, те не трябва да си бият без ботсайда си. Да, виждаме Тристаната колко предмет има на 11 минута. Бие сторт с Зил и още един дагер. Физ обаче поел доста демидж тук. Зет успява да го полкне в пътя, но при всички положения според мен Шен и Удир ще спечелят в момента тази битка, но със сигурност Физ можеше да дойде първи, защото ако Зет фейс чекне Физ, Зет е мъртъв. Да, интересно обаче, Рон, тук виждаме, че Тристаната тишо не ми тиска тази кула, която е на фул кръв обаче. И това е голяма грешка от страна на Ани, тя трябва да е вече тук. Да, виждаме, че тя е първа тръгва. Физ няма никакъв wave clear, а Елис преди да има повече предмети не може да wave clear в спайка и Физ на half HP не може да скочи на Тристана. Той ако скочи, със сигурност ще бъде one-shotнат от... Ако използва своето E, със сигурност Зет може да го all-in тук. Да. Но все пак избират да прекратят своя прешър. Ани най-накрая се появи, но не можаха да бутнат кулата, много малко взеха всъщност на нея. Има няма една четвърт всъщност. Но за да са може да прешне, защото нощния лейф може да се опита да ромне някъде. Но пък вей не виждаме, че рекова точно в момента, може би има вече пари за... Може да видим, 995. Няма да устигнем. 1100 е само втория предмет, още 5-те лицата. Той има едно дагерче за втория предмет, но няма да му стигнат. Доста лардове имат дефанзивно към ботлейна, имат дефанзивен пинк лард, заедно с два в реката, стандартни ларда. Със сигурност студият няма да успее да ги генкне и виждаме обаче тези 3 кила, заедно с CS Advantage, дават 1300 голд, общо дето цялата разлика в играта стана в момента. Сега вече имаме ще парите за... В момента, че не видяхме 1175. Как скаш ти трябва да се точно забравя? Rapid Fire Cannon. Някакъв там Cannon. Всъщност този предмет много така отива на Тристана, нали? Все пак тя е едно от малкото адекерите, които наистина стрелят с Cannon. Да. Не с Cannon, Cannon. Като уръдие. Най-вероятно така на Флиан стои с чат, няма значение. Удира си е взел меч, където. За който говорих в началото. Руни Кеклс. Да, но защо не се билдва танк? Той се билдва танк, това е в момента метата, защото този предмет дава 10% move speed и огромен бърст, когато се играе с този стенс. И примерно любимият най-вероятно на Twitch Удир, как се казваш, аз не му гледам стрима почти никога, но он за който постанам респект. Точно така, Trick2G, така, мисля, че веднъж му гледах стрима. Ever, не съм му фен, но ако не е друго, може да се каже, че човек, който играе много Удир. Той билдва full soul carry билд и постоянно се опитва да взима фарма на лейнерите и да спит пулшва и обикновено така на цената на отбора си става по-голям левел. Но той билдва този предмет в 3-inch force. Тук ще се сбият Удир с Елис. Удир този файт го печели доста, ако е продължителен. Шен идва тук, дали ще успее да таунтне, мисла си таунта. Продължава файта обаче, Елис е на малко, ще го гонят ли? Най-вероятно не, Физ е тук и те имат информация.
дали Мундо флашва напред, хитва Какун и това ще бъде със сигурност не ще да го спасява с флет флаша, с флота. Орива! Физа дойде обаче и флаша риба, дали достатъчна, ще го спаси ли шилда? Не. Физа ще вземе и втори кил най-вероятно тук, но Зет идва да клинъп, не успява да убие Мундо, дали ще успее да убие Физ. Има дедмарка, да, ще я попне и физа това е 2 за 2. Физа не успя да скочи дедмарката. Това е 2 за 2 и всъщност много, много важни 2 кила за Зет, който е ръшнал Хекстринкър в Мъркюри Тест. Той, ако не се беше случило това, ще е много назад цяла игра и да. Тези 2 кила са много по-ценни за него, отколкото 2 кила за Физ. И това всъщност, докато се случваше топ лейн, бот лейн видяхме, че знаеки няма кой да се телепортира, няма кой да им попречи, Тристана просто отиде и каза, тази кула е моя. И както Тристана прави най-добре, просто я бутна. Реколва сега, да видим сколко голд, 1350. Това не е достатъчно да финиш на голям айтем. Тя също се ръшнала BF Sword Rapid Fire Kian. Това е билд, който в началото на сезона много хора правяха. И все още е спорно кой е по-добрия билд. Както беше старата Тристана, купуват BF Sword само за Initial Damage, след това правят Static Shift. Да видим сега какво ще купи. Купува всъщност Berserker Greaves. Интересно. До сега, за мен горе-долу, играта се решава това колко пъти ще видим Swiftness бутушки на един отбор спрямо другия. И тази игра явно няма много фенове, защото имаме Magic Pen бутушки на Елис, имаме два пъти CDR бутушки на Ленери. Тук Физ се опита All-in, успява да хитне лута, успява да хитне и своят Playful Trickster и форсва флашът на Z, който губи над половината си кръв в този трейд, който дори няма шалото атака. Да. А и трябва да внимава за сега на спортмен, не е най-удачно да седи на линията. Ето го виженът на има Ward отбора и най-вероятно това ще бъде безплатен дракон за тях. Ще се опитат ли да го откраднат? Не, няма да има опит за кражба дори. Да бъдем цялата карта. Все пак, горе виждаме 10 левел топ лейнерите. Мундо има 20 крипа адвантедж. Тук ще се сбие с Шен с Мундо, успява да направи сравнително добър трейд, взима почти половината кръв на Мундо, благодарение на шилдовете и атаките. Тук сега Удир се бие с Физ, това е много рисковано, но той знае, че Физ няма игнайт, няма лут, така да, че Удир е доста танки, не го е страх. Много... Няма все още не, скоро ще стане танки, но в момента частта на билда му е просто move speed. Той е цяло за move speed 10% от тук, заедно с свитни с бутушките, той наистина тича много бързо. Ботлейн отново прави ром мид, тук да видим дали ще успее да преше на кулата. Физ скоро ще има лут, но в момента той реколва. Ол имат под кулата, Шенто култимейт по Удир, дали ще успеят да дайват? Не, Удир много денеж танква, Шен продължава обаче дайва, Зет тук ще утне, дали ще хване Вейн, още един път, yeah, още малко денеж, прохват Андерлорда, но не е достатъчно. Мундо също се телепортира много дълбок дайв вече, Физ всеки момент ще дойде и ако не успее да излязат от тук, ще бъде много грозно за тях, за сега е 1 за 0, дали ще успеят да го задържат обаче, Физ вече е тук, Физ има ултимейт, какво ще направи той? Мисля, че ще успее да хване, да. Те убият просто Браун, дори нямаш нужда от ултимейта. И по-важното всъщност въпрос е това е едно за едно файт, но толкова дълго време дайвнаха, че най-вероятно ще загубят кула, защото няма как да я защитят. Те са на толкова малко кръв вече, всичките не са реколнали, Физа тук. Не можаха да го танат под кула, това можеше да бъде много опасно за Физ. Той не се опита да го доджне дори, но може би знаеш точно какъв е рейнджа на таунта и не се притесняваше от това. Не смятам, че... беше добре екзекютно. Фокусираха добре Елизан, убиха го, но оверкомитмента в момента да вземат кулата беше много голяма грешка според мен от отбора на XTBX. В момента да се кюрнат един обжектив, те се опитаха да гонят Вейн, който дори да бяха убили нямаше да е толкова ценно, колкото да вземат мид таура, който ще им даде много по-голям голяма възможност да поставят по-дълбок вижен в гората на противника отбор. Тук в момента Удир го заобикалят Елис, Ани и Мундо. Той има съпорт на Шен, затова си позволява да остане, знае, че Физ е ботъм. Хващат тук Ани, дали ще успеят да го уиннат. Ето е зоната на Шен, която направи. Ани е на много малко, Удир тича много бързо, но Мундо е там. Флаш аутва Шен, не иска да дайва, Ани е без мана обаче. Браун също стига тук, вече идва и Зет. Докато Физ не е близо, той ще пуша ботъм тауъра. Дали тук ще продължи да има файт, защото той със сигурност ще бъде спечелен от синия отбор, които имат 4 човека срещу 3. Лошото, че не знам кой ще го спре този Физ. Левел 10 Тристана не е добър. Тя джъмпва напред, какво ще стане тук сега? Физ има всичките си съмън разпелове, всеки момент ще има и флаш, т.е. има Ignite и Ultimate. Аз съм жага повярно какво се случи току-що. Аз очаквах Физ директно да я изпари. Не съм сигурен какво мисля малко, Тристана, но респект, това може би беше... Респект, джъм. Може би нямаше достатъчно информация, може би той се беше фокусиран от пуша и не върна внимание, че 4 човека
от отбора са горе и няма кой да му попречи. Може би се притесняваше от член ултимейт. Може би просто иска да бейт на член ултимат. Да, не съм сигурен дали е достатъчно, обаче едва ли. Има и hourglass физа. Смисъл има достатъчно неща, които най-малко което може да загубят доста време. Какво стана? Взеха Rift Herald. Тоест никой не е взел Rift Herald. Rift Herald да се самоубит, ако ще да направи място за Baron Nashor. Така прави Rift Herald от време на време, просто не го бях виждал в този обзорвър екран как се случва. Именно да, и аз затова в първи момент се шокирах. Тук сега дали ще хванат удир на синия му бъв? Гонят го Ани Елис. Елис ще открадне синия бъв. Той обаче не прави опит дори да го даде на Zed. Изглежда да е решил, че си го иска за себе си. Zed е много, много назад. Виждам и довършил е целия Moth Mortius. Той всъщност в момента е доста силен предмет, самият Moth Mortius спрямо предишните пачове, защото дава Flat Armor Penetration и това е доста ценен стандарт за Zed. Разбира се, дава само 10 Armor Pen, за разлика от 20-те, които може да вземат Ghostblade, но поне, ако не друго, виждаме, че не изостава повече, защото този пис аз очаквах, че те може да прави каквото си пожелае с мидлейна и той наистина можеше, но не можа да вземе повече безплатни хилове и ако не друго, може поне да кажем, че Zed предотврати по-големия сноубол на физ. Интересно е, че Вейнер работи към Борг, който вече, според мен вече не е чак толкова добре. Макар че Blade of the Ranking ще е окей срещу всичките тези танкове, Infinity Edge ми харесва повече. Дори Skimitar като айтем втори ми харесва повече, ако трябва да бъда честен. Аз принципно съм много голям, аз не харесвам Blade изобщо от последния нърф, но мисля, че ако има игра, в която да е добър, ще е точно тази, защото Удир и Шен са точно героите, които най-лесно се кайтат с Blade. Тези тип танкове, които са много тежки танкове, но просто кичат към теб. Не знам, Infinity Edge също нямаше да е много оптимален, по-скоро наистина Skimitar ще. Поне според мен ще е най-добре в сегашния момент за Вейна. Но вече виждаме, че има като са, така че... Да видим тук сега дали ще има дайв. Лиза обикрада дайв Мундо, утва и тръгва, почва да танква кулата. Но още другите играчи не са тук. Танкват го на кулата и той сега ще танкне голяма част от демидж, докато не мога да голата атакна. Не правят никакъв демидж на... Тибър съм сме, Тибър. Доста, доста слабо да изкипвам дайв. 3-1 не можаха да го убият. Удира искаше да... Но вече идват подкрепленията. Ако се забавят малко, Zed ще може да ги хване, но успяват на време да се тръгнат. Zed... Най-накрая Fizz бута тази кула ботъм, той от доста време сплитпушва тук. И не съм сигурен, реално погледнато, той е силният човек на сбора му и ако тук сега стане битка 4-4, или 3-3 по-скоро, тя ще бъде много в полза на синият отбор XTBX. Защото Fizz е главното действащо лице за този отбор. Тристана спидпушва мид, виждаме телепорт в чен топ, дайва тук, Zed ултва или сте отхитили останалата част, защото не успява да я довърши, съвсем малко му трябва да успява следва да я довърши, тук сега ще гонят Яни, той ще флашне през стената, има ли кой да го хване там? Не, Вен ще е там, Тристана всъщност е тук, успява да го ултне точно на време с последната този секунда, но тук вече е физ, тук вече е физ, той може да ланшат на Тристана със сигурност, дали ще има време да джампаутне, успява да се тръгне и междувременно Zed топ лейн пушва кулата, браво малко изоставен тук сам. Но все пак ще покажат респект Физ и Вейн, няма да се опитат да аутплейват тук, след като двама от техния отбор са умрели 3-4, не искат да правят рискове. Интересно фейт за Zed. Тук се опитат да направи един много sneak play Физ, докато каства килто си да метне рибата, която понякога по-бавно реагират играчите на нея, но за жалост не оцели. И това всъщност сега те знаят, че няма ултимейт и може би ще им позволи да са по-смели. Така е ли, че теха да се опитат за дракон да вземат, имайки предвид, че имат предимството от топ лейн още, но вече всъщност Елис и Яни са родени. Между време няма да кантесна до дракона, ще се опитат да пушнат мид лейн, дали Zed има достатъчно wave clear да ги спре. Ами с магиите дори без да ползва сянката, ако не е форснат, мисля, че достатъчно бързо може да изчисти, но този фейч наистина ми е доста интересно, защо го бъдва. Може би ще, по-късно ще прави Black Cleaver, но... Си бави core itemите прекалено, но вече... Аз погледам, той директно прави Black Cleaver в момента и няма да има изобщо нито Yomu, нито Blade of the Ruin King. Да, което е доста странно. То всъщност един от по-стандартните билдове без Blade of the Ruin King в днешно време. Всъщност Blade of the Ruin King за Zed поне е по-така noob friendly itema. Позволява да бърснеш човек без да хитне спелгата си. А Ghost Blade е много силен, да. Но може би той е преценил, че ако не може да ръшне Ghost Blade, няма да го прави изобщо и просто те продължава на там стандартните предмети. Да, но сплитпуша му изчезва, макар че той не може да сплитпуша толкова оптимално, като си има пари, че толкова беше назад в началото.
Виждаме 150 крипа за 25 минути. Доста, доста нисък CS number. Виждаме реално и мид и топ лейн има под над 50 крипа advantage, докато има 40 крипа в бот лейна за страна, от страната на XTBX този път. Тристанът е надеждата на и този двор. И джунглата също така, 1000 голд почти напред. 3000 голд на Тристанът. И сега хващат Мундо. Ще успее да... Ще успее да флаш аутне, съвсем близо беше. Ани тук ще използват ти бързо дизенгейдж. Но къпнаха обаче с Брамо, ще флашне Зет тук. Дали ще успее да убие Мундо? Има ултимейт обаче, Зет тук ще оживели. Тристана удри от беклайна, започват да удрят Ани. Няма къде да избяга. Тристана тук реенгейджва с ултимейта. Много добре тук Тристана използва нокъп си. Тук трябва да го убият обаче. Много добър таунт. Много добър таунт. Този Фис можеше да продължи тук да раздава правосъдие. Jump around. Но таунта на Шен този файт. Мисля, че нещо като Delayed Penta може би. Не, всъщност един екип беше взет от някой друг. Много рисковани отигравания и всичките много близко, но както видяхме тук, всъщност щита от Молох на Мортиас спаси Зет и му позволи да продължи да прави демидж. Как бута кулата Туджи? Със сигурност това ще бъде инхибитор, няма кой да ги спре, Ани няма какво да направи сама. Въпросът е дали ще вземат нещо друго или ще играят сейф. Горе има огромен крип вейв. Но най-вероятно те просто ще реколнат, няма нужда тук да рискуват повече. Голяма победа беше за тях и може би един от решаващите файтове в тази игра. Ами Тристаната сега се прибере с много пари. Ще продължи да сноубола повече и повече. Това е много, много лошо. Не знам как ще успеят да се справят с нея. Виждаме обаче тук телепорт. От Мундо с Хомгард, дали ще намери Тристана? Ще я търси ли изобщо? Може би го беше страх, че правят барон. Да. Те нямаха никакъв виждан барона и просто искаха да са сигурни, че Което няма да бъде. Тристаната може да се обърне само какун. Оцелиха какун, дали му да сега фалоне. Шен е тук, стана джамп аут, но отбора вече реколно ми се връща. Ти сте енгейджен по Браун, това може би ще бъде фри кил. Да, убиха го. Сега Одира се набива едно в 5, това малко не е място, на което иска да бъде. Физ го гони, той флаш аут, това ще бъде спасен от този флаш. Доста некоординиран тук от отбора на XTBX. Той се връща обаче, няма вече флаш, дали ще го догонят. Физ дайва много дълбоко, успява да убие Одир. Ще продължа тук с дайвата и стана джъмп навътре. Със сигурност ще бъде кула за отборът на Immolard. Има поне вече супер мини, но доста, доста грешка след грешка. Виждаме и от един и от другия отбор. Не знам какво правеше този Одир. Браун също някакси... Не знам, може би се отпуснаха за малко и видяхме, че веднага бяха наказани. Според мен се опитаха да спасят сначала Тристаната, но след като тя вече беше на сигурно място, трябваше просто да се регрупират. Ами ние видяхме, че тя jump out и си беше файн. В смисъл нямаше какво стане, Шена беше пред нея. Може би искаше Одира да ларне около Нашер, не съм сигурен там като го фанаха, но Брауна защо след това се върна беше другия въпрос. И по-важното, защо Одира се върна втория път. Да. Първия път поне имаше флаш, който избяга, но след това вече нямаш никакъв начин да оживее тук, освен ако отбора му не пилна за него. А те бяха сплитнати Тристана заедно с... Не си спомням кой беше, с Браун ли беше там или с Шен, но двама човека бяха от лявата страна на синия бъв и трябваше да заобиколят. Въпросът сега е, Тристана ще играе за Bloodthirster явно, но за мен и трябва QSS. Със сигурност, това едно на ръка, че и дава допълнителен Magic Resist, с който може да махне стъна на Какун, ако е хванал Steam Fight, стъна на Ани, рибата може да махне, което не е никак малко. Абсолютно да. Дори слово само от рибата е достатъчен, като изключим, нали, въобще не коментираме демиджа. Виждаме QSS обаче за Vayne вече направен, но тук тази кула ще падне. Доста бързо. Да. Горе се бият Шен и Мундо. На битката на титаните. След не е толкова интересно, но важното нещо е... Тук обаче виждаме много добре се паретнаха XTBX противниците си. Рибата тук ще удари Браун, но не е достатъчно. Флашта Тани успява да удари Тристана на много малко и няма достатъчно лайф стил. Дали ще успее да убие рибата е въпрос. Хитна си Лейф от Трикстър и Вейн ще убие Тристана. Това е много голяма победа за Immolard и Шен през цялото това време се биеше с Мундо и губеше тази битка, затова не можа да дойде. Те може би разчитаха на него и нямаха комуникацията да дойде и им каже, че всъщност Мундо се бие с него и печели този файт. Много, много сериозна грешка тук от отборът на XTBX. Виждаме, че тук Физа вече има 3 предмета, Лич Бейн е завършен. Тук ще дайвен според мен. Може да се обърне, макар че Hourglass му е в кулдаун. Ще направят барон обаче сега, което е по-важното, защото той успя да гони толкова време Зет, че
Zed дори няма да може да ларне, това да, е визионът на... Айвофорс на Дарекова, което също беше много важно. Нямат ни сте никакъв визион, това ще бъде наша 29-та минута за отбора на Имал Арт. И доста голям камбек, както бяха вече започнали да падат, Тристана беше започнал да става много голяма. Така изведнъж този барон едно на ръка ще ги върна като злато. И сега да видим какво ще направят следващите минути. Нямат инхибитор, но благодарение на барона сега те ще могат да сейджват мид. Нямат много добър сейдж обаче. Вейн не е от добрите герои за бутане на коли. Това е интересно, колко предмети има майнито. Виждаме релай да върши за нея и още им ларчват. Не знам с какви руни и така нататък, но това са адски много предмети за спорт. Виждаме, че Елиза има предмети колкото нея. Което е наистина... Става много опасно, защото Тристаната виждаме, че все още няма Magic Resist предмет, какъвто и да било. Пък и видяхме преди малко флаш на Найт, какво направите. Взе половината кръв, да, именно точно за това коментирам. Съвсем малък фол, въпреки че получи шилдове, имаше лайфстил някакъв просто лейф от Трикстър от Фис, той даже не можа да е хитна кил, ако беше хитна, ще да убие тук. Таун успяват да какунат Браун, но той беше дашнал вече. Одира тук търси някакъв фланг, но не мисля, че тази кула е много трудно да защитят. Най-вероятно трябва да се фокусират върху вътрешната кула. Все пак ще се изберат да се бият тук. Браун е клоуна на Half HP вече. Тристаната не прави демидж на муното. Доколкото виждам, все пак сиджа на Вейн не сме толкова много дал да атака в страхия, все пак той на Зет. Има обаче QSS вече Вейн. Това е важно за ултимейта на Зет. Да, беше завършено още преди последния тимфайт, но Айн тук получи много ненужен демидж. Физ не трябва да се отбори с тук според мен. Физ трябва да сплит пуши в момента. С този лич Вейн виждаме долу какъв лайф има. Определено в този тимкомп 4-1 пуша ще да им донесе повече прешър на картата. Особено с Физ, който може да дайвне всеки един. Да. Тук много добър таунт върху Мундо, ще вземат голяма част кръста му. Физ дайва обаче отзад, удира заедно с Елис, ще джъмте напред, ултимейта на жена ще го спаси, дали ще хванат Физ сега. Ако убият Физ тук, всичко свършва на този пост, не могат да продължат. Флаш аутва Елис, ще и гонят ли все пак отборът на XTBX? Много съм бъркан какво случва с тази игра. И двата отбора правят. Флаш от страна Шен, няма таунт още, ще успели да таунтне. Бейтва Браун да умре, но всъщност ще убият Ани. Тристана джамп аутва, флашва след нея Вейн, тя флаш аутва, дали ще е достатъчен демиджа, хил, но достатъчен демиджа и тук сега няма кой да се справи с Вейн. Ще успее ли Вейн да изчисти едно в 3? Не, стънът. Един стън достатъчен. Не беше координиран с отбора си. Ако те си бяха набили, ако не е друго, просто да създадат някакво объркване. Да, някакъв смут да Вейн най-вероятно ще да може да се справи тук, но поне успя да убие Тристана и това със сигурност значи, че няма да могат да вземат голям обжект. Тя е главният демидж в отбора им. Да, но виждаме този топ лейн няма, обаче да успеят, може би, да, Мундото вече е нагоре, благодарение на Баран, Рекола и Хомгарда. Одира обаче някакси... Очаквах повече от него, ако трябва да бъда честен. Нямаше хубав ганг, който да доведе до нещо. Двата като си имам преди колко мисплейове направиха на топ лейн да се опитва да ганква Чена отборът на Имал Арт. Одир е много сноубол герой и нещо, което ни прави впечатление е, че Одир има 10% cooldown reduction, само единствено от този Spirit Visage. Mm-hmm. И реално погледнато за Одир е изключително важно да има cooldown reduction, защото буквално колко е танки, зависи от това колко ротации на търта стенста може да направи в един файт. Тук Ани ларва много дълбоко, дали ще бъде хваната, отбори вече е близо обаче. Одир не е близо, тук ако се сбие ще бъде 4 в 5. Хващат Браун, защото ги лаш много добър ултимейт от Браун, но Фис ще го убие все пак. Взе да ултимейт в Фис, Фис ще има зоня, вече трябва да се тръгне. Шен междувременно умира от Вейн и това е много скетанът файт, който нямат никакъв шанс в него. XTBX, те просто не оставяха шанс на Тристана да аутоатаква. Лошото е, че тук според мен дори ще могат да вземат инхибитор. Хващ по Одир от Фис, няма как да го дохване. Доста е бързичък. Но вече няма го този проблем с сидването, защото 5 в 3 просто ще форснат колите една след друга. Ще се опитат ли 3-5 да се бият? Още, че няма мини, виждаме къде се намират мините на мидлейн. Много-много далеч са те. И няма нито един хубаво пушнат лейн. Това е другата грешка, която забелязвам в отбора на Имал Арт. Не си пушват сайд лейновете, за да могат да ги абюзнат. Ако успеят да накажат грешка като тази, която видяхме преди минутка около барона. И в момента те няма какво да правят. Показва обаче колко е страшен на този Вейн. Той вече започва, въпреки че Тристана беше много сноуболно, има все още голяма разлика в криповете, но Вейн вече има килове. Ще прави ласто и спровенция пак? Направил бе, да. Ами нормално, все пак виждаме Dead Man's Plate, Sunfire Cape
Още един Chain Vest за Одира. Имат доста армор. Но като че ли главно са се фокусирали поне, Шиан вече има два Magic Rest Item-а заедно с ботушите. Освен него никой няма армор, т.е. Одира е човека с армор, де. Но не съм сигурен дали ми харесва толкова много. Според мен, ако просто беше завършила този QSS в допълнителен лайфстил, щеше да е много по-издържлива в файтовете. Сега работи към него, според мен. Одира се опита тук да сплитпушне, но беше намерен от Ани, която използва T-Burst, и Физ, който също успя да го лутне. Завърши вече Whisper си Вейна. Да, т.е. как се казва, World Dominics Regards. Вече Last Whisper има два апгрейда, самия предмет е много по-ефтин, а единият апгрейд дава deny на хилинга, а другият прави допълнителен демидж срещу хора на повече хелт, който когато сега да кери всички танкове са на повече хелт с теб. Yeah. Така че, ако не е друго, този предмет ти дава 15% бонус физикал демидж, което не е никак малко. Тук сега ще се опитат да сетъпнат ботлейн пушът, имат wave най-накрая. Физ е тук, за да изчисти противниковият wave. Нямат друга да къде да пушват. Мидлейн са се отказали за сега. Колко време остава? 5 секунди на удир и най-вероятно няма да успеят да пушнат. Просто се опитват да вземат контрол в противниковата джунгла. Нека видим как изглежда Vision-ът всъщност на XTBX. Мен едно нещо ме притеснява и това е, че Zed-а, макар че е 3-1-3, той не е фактор в момента в играта. Ще прави Blade of the Ruined King все пак тези предмет. То след дъжка чулка общо взето. Мисля, че чакат спауна на Дракон. В момента, за жалост, е счупен таймера дори в LCS на Dragon спауна. Но ние поне го виждаме тук. Ще има май 5v5 за този Дракон. Не съм сигурен дали това е нещо, което искат обаче отборът на XTBX. Физ тук се опитва да фланкне, ще успее да хване за малко удир. Използва жената си много рано обаче. Браун ще бъде инста гибнат, Физ тук продължава да се бие. Маркната от Zed, но успява да джъмпне марката този път. Тристана удря по него. Вейн през цялото време обаче никой няма да кача. И това ще е ейс за нула според мен. Да. Сигурно ще мога да вземе много повече Дракон, но определено в такава ситуация Драконът в момента изобщо не е важен. Мисля, това е гейн, честно казано. Не знам дали ще спе целият. Да, 40 секунди, 36-та минута е всъщност. Детаймерите са толкова големи. Мундо е на пълна кръв, със сигурност ще може да танква колите. А има и крипвей. Има и крипвей. Всичките са живи. Със сигурност ще имат време. Със 100% сигурност ще имат време да завършат играта. И много добра игра. Този файт според мен просто беше излишен от страна на XTBX. Виждаме, че Физ е мет на рибата. Или просто иска да ни покаже, че може. Да, защото и освен това му дава прок на Литбейна, как и да го погледнеш. Да, съгласен. Браун тук ще направи всичко възможно, но няма как да направи каквото и да е сам. И победа за ImaWard. След много, много силна игра на Физ. Ботлейна му беше назад, но също... Вейн успя да се върна, обаче, което също трябва да се отбореш. Добре играха. Добре играха и Вейнът не показа... Един вид не се тилт на това, че е назад. Това е много важно, особено в на игри на такова ниво, когато е отборна игра. Изключително важно е да разчитате един на друг и да знаеш, че когато нещо не се случи, отборът ти е за теб. Има който подкрепи, да. И ти просто трябва да се постараеш да направиш всичко възможно, за да си полезен, да си фактор, поне когато дойде твоето време. В случая времето на Вен беше лейт гейм и тези файтове, те просто, точно както казах в началото на играта, Удир, Шен, те тичаха към Вен и не правиха нищо. Зед ги отваше и тя веднага кленсваше марката. Просто... Или респективно Фи се скача, както бяха последните файт. Story of my life, между другото. Тристана 9-3, defeat. Физ за мен беше главното кери тази игра. Той много, много силна игра мидлейн. Тези два кила в началото... Не успя си много болен самичък, без помощ. И двата кила си ги направи сол. Нямаше ганко, Телис. Просто не прецени Удир колко е силен. Да. Ами имаш 6 лева Физ. Удир, това му беше може би грешката. Или може би Физ е дигнал 6 лева, когато Удир отишъл на линията. Това не видяхме дали може би е бил 5 лева и е дигнал 6 точно, да, когато е влизал това. И нещо такова го е бейтнал. Но при всички положения Физ беше главното кери тази игра за мен. Но добра игра се пак целият отбор. Имаха добра идея. Малко не менеджваха добре крипоевовете. И може би бяха много... Това може под напрежение. Да. Защото те, когато един отбор не знае какво да прави, просто се групват и искат да направят нещо заедно. Просто Team Compa им не беше такъв, те трябваше да сплит пушват малко или много. И видяхме и онзи файт, когато ботъм те започнаха да се връщат в играта, от който всъщност произлезе целият барон. Горе Мундо биеше Шен вече едно в едно и не му позволи да се лутне при отбора си. Нещо, което наистина трябва да им пръвнат за следващия си матч, има ларт е менеджер на лейловете, защото наистина... Ако имаха хубав мейдж на лейвове да пушват когато трябва, нямаше да губят такива
важни моменти, именно унази една минута, когато нямаше какво на парад. Нито един лайк не беше пушнат, убиха трима човека, не могат да пушнат мид, защото бяха четирима само срещу двама, малко или много подкова не е най-оптималното нещо, може би не бяха и сигурни в себе си, но ако имаше един semi big wave на ботлейн, примерно 10 на крипа, за да могат да вземат една кула или топ, респективно да направят също нещо, ще много повече, много повече да се развият нещата. Определено наистина може да направят тези неща. За жалост няма да имат време между игрите, защото да. По последна информация, следващата игра отново ще гледаме има Ward, този път срещу Teamless. Отборът на Путю